Отваряме нов софтуер и... празнота. Един мигащ курсор, цяло море от икони и абсолютно никаква представа откъде да се започне. Звучи познато, нали? Днес ще си поговорим за двата скрити коза, които превръщат точно този хаос в един много подреден и лесен процес на учене. Това първоначално усещане за объркване е нещо напълно нормално, но спокойно, има далеч по-умен начин да подходим вместо просто да кликаме на слуки. И този подход не изисква да сме гении, а просто да знаем правилната стратегия. Тук ключът не е да полагаме повече усилия, а да ги насочим в правилната посока. Хайде да разгледаме двете основни опори, които могат да превърнат всяка непозната програма в позната и приятелска територия. Знаете ли, най-голямата тайна всъщност е, че не сме оставени сами да се оправяме. Самите създатели на софтуера са ни оставили един вид пътеки, които да следваме. Просто трябва да знаем къде да ги търсим. Нека да започнем с първата. Първият ни помощник, представете си го като GPS за непознат град. Това е онзи външен пътеводител, създаден от някой, който вече знае всяка една уличка. В нашият случай го наричаме самоучител. И какво точно е самоучителят? Със сигурност не е някой изкучен учебник. Това е по-скоро ръководство за действие. От типа натисни тук, после направи това и виж какво ще стане. Учене чрез правене, което дава почти незабавни резултати. И тук не говорим просто за сух текст. Не. Най-добрите самоучители са пълни с полезни неща. Упражнения за практика, видеоклипове, които показват целия процес, понякога дори и тестове, могат да се намерят както като книги в книжарниците, така и като онлайн ресурси. Добре, вече имаме външният рукавгид. Сега е време да се запознаем с експерта, който, представете си, живее вътре в самата програма. И това е така наречената вградена помощна система. Вижте, почти всяко приложение, което инсталираме, си идва със собствен, да го наречем, вграден наръчник. Обикновено се казва Help или помощ. Това е нашата енциклопедия на момента, която може да отговори на съвсем конкретни въпроси за всяка една функция в програмата. А най-якото, че е супер лесно да я намерим. Просто трябва да потърсим меню помощ или Help в лентата с инструменти. Само с един клик получаваме достъп до всичката информация, от която се нуждаем. И ето тук е ключовата разлика между двете. Самоучителят е нашият учител, когато тръгваме от нулата. Той ни води стъпка по стъпка. Помощната система пък е нашият джокър, когато сме запецнали на нещо конкретно и ни трябва бърз отговор. Едното е за учене, другото за справка. Добре, сега толкова теория. Хайде сега да видим как работи всичко това на практика с една програма, която почти всеки е ползвал – Microsoft Word. Microsoft Word е перфектен пример, защото е една наистина сложна програма с хиляди функции. Истината е, че дори и най-опитните потребители не знаят всичко. И точно тук помощната система се превръща в абсолютно безценен инструмент. Добре, как я намираме? Има два супер лесни начина. Или през менюто Файл и оттам Помощ, или още по-бързо, просто с натискане на клавиша F1. И в двата случая прозорецът за помощ се отважа веднага. Да речем, че те първа започвате. Ето, помощната система веднага ще ви покаже как да си направите първия документ, как да използвате някой готин професионален шаблон или как да форматирате текста. Добре, имаме основите. Какво следва? Можем да се задълбочим, нали? Помощната система ще ни обясни как да си проверим правописа, как да вмъкнем таблици или изображения и дори как да прилагаме различни стилове, за да изглежда документа ни перфектно. Ами ако трябва да работим с някой друг подаден документ, помощната система има отговори и за това. Представете си, че трябва да редактирате документ с колега, тя ще ви покаже как да проследявате промените и да оставяте коментари, без да се налага да си пращате десетки имейли. И стигаме до, може би, най-важният момент. Какво правим, когато нещо се обърка? На всеки се е случвало да изпадне в паника, когато програмата затвори неочаквано. Помощната система има раздел точно за това – как да възстановим незаписана работа и да поправим форматиране, което се е счупило. И не си мислите, че помощта е само за основни неща. Дори и за най-сложните задачи има решение. Например, ако се пише дълъг доклад, системата може да ни научи как да създадем автоматично съдържание само с един клик и така да спестим часове ръчна работа.
И така, след всичко това, какво е най-важното, което трябва да запомним? Нека да го обобщим по един много ясен и лесен за разбиране начин. Всичко в крайна сметка се свежда до следното. Когато се сблъсквате с изцяло нов софтуер, самоучителят е най-добрият ви приятел. Той дава структура и основа. Когато вече работите с програмата, но изскочи някакъв конкретен въпрос, помощната система е най-бързият път към отговора. Така че следващия път, когато отворите някоя непозната програма, просто си спомнете, не сте сами в това. Разполагайте с два мощни съюзника на ваша страна – учителят и жокерът. И за финал оставям ви с един въпрос за размисъл. След като вече знаете разликата, как ще подходите към следващото софтуерно предизвикателство? Ще започнете ли с структурираното учене от самоучителя или ще се гмърнете директно и ще ползвате помощната система при нужда? Изборът е изцяло ваш.